Весели игри и полезни уроци ще зарадват децата по случай 1 юни във Враца. Богата програма в Деня на детето са подготвили от Младежки център и Български младежки Червен кръст. Могат да очакват предизвикателства, които са свързани с танци, определени движения, които ще направи един много такъв готин флашмоб. Ще има ходене на въже. Не исках да го издавам, но ще го има. Ще има настолни игри, специално предвидени за деца, които са осигурени от Младежки център Враца и Български младежки Червен кръст Враца. Ще има възможности за състезания, трупане на печатчета. Така че много, много неща, които ще бъдат приятни, забавни и интересни. Също ще има и много наброи, а игри на открито. Ще има тичане, скачане, какво ли още не. Също така ще има и рисуване на лица. Идеята е в този ден да бъде съчетано полезното с приятното, като от БМЧК ще покажат как се оказва бъгва до лекарска помощ. Самата програма се нарича Healthy и при нея малкото дете може да се научи как да се гриви при примерно ухапване на пчела, как да се научи примерно какво е марля, какво е превръзка, как да работи с тях. И съвсем най-базисните неща, които как да се обади на 112, защото и това е много важно. Подобни обучения са важен фактор за изграждане на умения от най-ранна детска възраст, споделя Иван. Организаторите са предвидили и символични награди в различните състезания. Игрите започват на 1 юни от 10 часа до 14 часа пред сградата на община Враца.